Дай за двете, да, свалим по 2 хляба и повече. Не сме стигнали до къде сме тръгнали. Ето падат някакви да попитайте някой да речем какво правите. Не, тази сутрин са ни пустили ток 5 дена. Ток имате знаеш ли колко е Жоро долу? Че по-надолу няма ток тук. Той и за телефон сутринта няма. Защото са на различни линии. Телефона е във се не работи. Ще се примъчим, виждате това обстановка. Момченца, много сме зле. Здравейте! Здравейте, баба. Е, това са от София, наши вече приятели общи. Оставете си. Ние бяхме пари до сутринта. Няма да плащаш. Няма плащаш, това е безплатно. Идваме, няма да трябва. Не, Ей, сега ще трябва е дойдете. безплатно. Заповядайте. Айде, лекца, заповядайте. Така, искам да ви кажа. Да, аз имам изписани лекарства, обаче не мога да тук да ги купа. Няма рейс. Ето да ви покажа, ако искате кръв, направо от бъбреци. Добре. Дай на връщане. Сега ще се качим нагоре да видим още кой от кой има нужда. На връщане пак ще минеме, да. Дай ще вземем лекарствата и ще им ги разнесем. Къде? Коя докторка? На мене ми обяснява, че аз съм от тук, колегата от София. Към Чупразов, аз съм тук към Чупразов. В Етрополен. Аз полуха Танасов тук вям на Иблопян, който е. Ама ще идва ли? Той ни е личен. Вада изперух баба всяка сряда. Чакай, сряда, днеска кой ден сме час? Вторник е вторник. Той утре ще дойде. Сряда, първата седмица ми е изписал. Чакай как. Така, запиши. Бабо, я дай един телефон и лист, какви лекарства ви трябват, какво що, напишете на едно лище. Баба, аз... Остави ги си ги вземеш после. Може би на връщане да Да бе, да запишем, да ги съберем това и да отидем до една аптека. Доктора ще дойде тук, бе. Имате ли телефон на доктора? Не. Така, ние ще запишем как се казва. Как се казва доктора? И ще дойде на место. Ще направим организация доктора да мине по всяка къща, да си изпише лекарствата. Той ми е изписал на мене. Къде? На мен ми е изписал. Ето че ми Ако трябва пак с една джипка ще да не вземе доктора да го... На мен ми е изписал. Ма сякаш са изписали лекарствата, освен да се А слезе. сега ми намериха ново заболяване. Дай да Кардия. Това е на сърцето. Ама имаш ли лекарства са? Нямам ги, сега ми е изписал. Ето. Къде? Ето ги. Ето тук и Да, те са с гърдото ми е безплатни изписал. рецепти. Има. Чакай, стой. Не са безплатни, с малко с намаление. Тук ми е написано какво я може да взема, защото лекарствата за сърцето са много скъпи. А аз пенсийката ми е малка. Чакай сега, кажи ми, кое може да вземем от всичкото? Кое трябва да вземем? Това ли? Това ще взема. И за кръвното тук ще взема. Кое е за кръвното? Аз не знам, не разбирам, баба. Аз съм пожарникар, не съм доктор. Кажи. Тази рецепта е за кръвното, която... Тази цялата рецепта е това, така ли? Да, те си безплатно, такива с намаления. С намаление. Да. Ми дай да вземем рецептата и... А тази рецепта не, така ли? Това е за сърцето, обаче... После да се върне на това. Ами той имат джип пожарникарите, да вземат да съберат това и ако трябва да се върнат. Ако не, ние ще го направим. Ние сме само с тази техника, друга няма, не мога да оставим за Не, мисълта ми, ако има други такива хора по маршрута, да ги съберем всичките, ако има в живота, защото това са лекарства за сърце. Така ще се дават, защото се разбрахме с аптекарката. Кого ще направим ли това? Като ние правим моята кола да се на върнеш. градската аптека. Ама ти не знаеш дали ги има, така ли? Не знам. А тя не знае дали ги има. Нито какво струва за сърцето. Не мога да прочета. Не мога да дам пари, защото не знам колко пари трябва. Чакай, добре. А ти нещо близки роднини по Етрополен? Ама имам две момчета, ама не мога да стигна до тях. Нито телефоните им работят. Кои са? Така, Къде кажи живеят? кои са, ние ще им кажем в момента. Е изчистено и лека кола върват. Върви една лека проходимо. кола. Проходимо е вече. Дай ми имената на децата ти, ние ще им кажем да дойдат. Кой? Кажи ми как. Единият ми работи на елатите на смени, не мога да остави елатите. Така, а кой друг е? А другия ми е при Тони работи. При Тони Вудков ли? Да. Ма как се казва? Петко при Тони Вудков. Добре, разбрахме. Да го пратиме горе да им... Той си дойде тук, вече е за лека кола, тия мисля, че не се идва. Ще дойде, ще оправят всичко. Те имат леки коли, ма с летни гуми, не са с нафтилите. Кой ще си направи сметка? Ние ще му кажем. Само да мине рейс, аз ще да стигне. Да. Кой? И сутринта Кой е големият тивник? Николай ли беше? Любомир. А, Любомир, един Николай. висок. Познавате ли го? Знам ги, бе, ама по физиономия знам всички И го. сутринта ми е донел лекарства един плик. Добре, значи и на тебе ще има лекарства. Да знаете. Значи Петко при Тони Вудков. Жоро, пиши Ние сега Петко ще при идем Тони до края Вудков. на махалите и на връщане Петко при ще Тони седнем. Вудков. Ма да му звънна на Тони, аз сега бе, чакай, сега ще му звънна.
Сега ще им звъннем. Сега ще им звъннем. Аз ще звъннем на шефа. Разбрахме. Сега ще звъннем на Тони Вудков да каже на Петко, че е проходимо да дойде тук да си видите лекарства и така. Сега.